Вокална група Мики Маус и финалиста от Гласа на България Явор Велчев Яви връщат летните ни спомени с едно прекрасно парче, което се казва Лятна история. Песента ще чуем след минутки, а преди това да ви представя и моите гости, три от Мики Маусчетата, Яви и Вяра Панталеева. Здравейте и добре дошли! Здравей, Криси! Здрасти. Ще ми разкажете повече подробности за това, защо решихте да връщате лятното настроение, но да чуем песента. Прекрасно като летен ден. Измислим си куплет, така е. За тебе всеки следващ сред. Вълните и морският бряг ме връщат пак. В онези слънчеви дни, виновниците за лятната история са тук. Здравейте още веднъж. Здрасти. Здрасти. Малко необичайно наистина в този сезон да ни връщате към летните емоции, въпреки че е много хубаво, защото на мен лятото много ми липсва. Как все пак решихте да работите заедно и да го направите? Даваме думата на гласа на България. Като решихме да работим заедно, беше лято. Ага. Така затова... да знам, че дълго време отнемат тези проекти, така или иначе. Много бързо стана всъщност всичко. Да, но тематиката тръгна от там. Беше много слънчево, аз се разхождах във Варна и си говори с Вяра по телефона. И тя ми разказа за децата, които са тук в студиото. Разказа ми за Мики Маус, за всичко. И аз много се вдъхнових и казах, би било чудесно да направим песен заедно. Тя каза, добре, прати ми идея, пратих идея. И до вечерта парчето беше така оформено като демо и като чернова. Музиката е твоя, текста, колаборация между двамата, нали така? Да, защото той като изпрати демото, всъщност беше написал и първи куплет на песента. И аз реших да го запазя и просто да продължа това настроение и още тази енергия, която е тръгнала. Реших, че няма смисъл да я спирам и трябва да я продължа. И така всъщност се получи текст. Добре, да лесно ли се работи с толкова много деца? Споменахте 15-16... Аз като влязох за първи път в тяхната репетиционна и изобщо тяхната стая и когато видях и усетих енергията на 15-16 деца на куп наведнъж, всяко си има собствени движения, собствено виждане, собствено поведение и като човек, който няма много опит с подобна работа, така излязох и си тръгнах доста предизвикан. В смисъл предизвикателство е със сигурност и се възхищавам на Вяра за това, че тя се умява да овладее тази енергия и да я постави в един много, много продуктивен формат. Така че, моите адмирации. Успява да се справи не само с 15-16, ами с цели 70 деца. Правим а може да питаме момичетата как се справя? Строга ли е Вяра? Как работите с нея? Ами, смело! Часовете е наистина много забавно, обаче нали, и от нас също трябва да се дава. Защото, например, ако няма дисциплина в часа, няма как и отношението от учител да е добро към децата. Но според мен е много забавно и сме си като екип, всички сме заедно. Приятели ли сте всички Мики Маусчета или все пак с по-малките няма как да се сближавате много заради възрастовата разлика? Да. Ами разбираме, съобщуваме си постоянно, даже извън уроците. Аз лично много държа в тази вокална група децата да се научат, че няма по-големи и няма по-малки. В смисъл всички сме едно. За да бъдем група, няма как да се делиме на различни възрасти. И аз лично държа
и ги възпитавам по този начин, че трябва да се уважават и трябва да са толерантни и трябва да си помагат. Винаги по-големите се грижат за по-малките. Едно голямо семейство сте си. Ами иначе не става. Така. На колко всъщност са най-малките и на колко са най-големите? Най-малките са на някъде около 4, може би 3,5. Абе 4, айде 4. А най-големите, тя е най-голямата, почти на 18. Супер, ще продължиш да се занимаваш с музика и за бъдеще. Това ли, тази професия ли си избрала? Да. Чрез музикален формат или по-скоро така, консерватория, времето ще покажеш? Да. А ти от кога си в Мики Маус? От миналата година. Съвсем отскоро, как попадна там? Мама и тати ли са отговорни или ти сама изяви желание? Еми най-вече аз, защото се напирах и се исках. На колко години си? На 11. А от кога се занимаваш с музика или всъщност това вече, това е първата ти такава по-професионална изява с вокалната група? Еми, така да се каже първата, но иначе както се помня, се занимавам с музика, обичам да си пея когато или да. Пред огледалото вкъщи, така ли започнем при теб? Ами, значи била съм на 8. Да, и не знам, може би мама е видяла обявите или не знам, просто ни записа с брат ми на прослушването. Тогава бяхме в една детска градина и всичко беше, на мен беше много притеснено и се вълнувах адски много, защото, нали, както всяко дете, аз си пея постоянно, но не съм очаквала, нали, че ще се запиша в група, че ще имаме изяви, концерти и ето нещата се случват сега. Помниш ли коя беше първата песен, която изпя на това прослушване? Имаш ли любима? Ами, не си спомням, но предполагам, че е било нещо... Нещо за семейството беше. Тя абсолютно самото начало. Вяра, ти ако ми кажеш, че помниш всяко едно дете прослушването просто... Не, не. Тяхното прослушване беше най-важното за мен, защото аз започнах с тях. И това няма как да го забравя. Беше много вълнуващо тя от самото начало. Супер. Я ви кажи ми сега, България, Белгия, музика и право. Трябваше ли да се разделиш с едното, за да, така, да дадеш поле на изява на другото или си вървят в добра хармония? И доколко вече България е постоянното ти местожителство? Главата ми е на чекмеджета. Щом има място за всичко, всичко е наред. Ти го описа много, много, много добре. България, Белгия, музика, право. Съчетание на неща е. Съчетание на неща е. Със сигурност България е в сърцето ми и е мой дом. И аз тук се чувствам прекрасно. Всеки ден. Независимо от ежедневните неща, просто това е мястото, където се чувствам най-добре. Върнал ли си се за постоянно в България? Ами тук какво може да наречем постоянно и защо? Динамичен е живота, нашето мислене е динамично. Но доколкото съм опознал света или различни места или държави и мога да направя някаква равносметка за себе си, България е мястото, където се чувствам най-хармонично. Много е хубаво. Обичам така хората да... Няма лошо да придобиеш опит в чужбина, да видиш твоето нещо ли е, не е ли, но да оценяваш и корените си. Вяра, подготвяте ли нещо за предстоящите празници? Въобще върху какво работите с останалите? Разбира се, ние постоянно работим. Знам. И така до лятото. Ами сега подготвяме коледен концерт, който ще е на 23 декември в София Лайф Клуб. Тази година ще бъдат два, разделени на по-малки и на по-големи. Който иска така да получи повече информация, може да намери във Facebook, в нашия сайт, навсякъде, където пожелая, в смисъл в интернет пространството. Предстоят ни две коледни песни. Едната е с Яна Чакалска. Ние всяка година правиме коледна песен. Това ще е петата подред. И за първа година обаче правиме още една коледна песен за по-малките деца. И това е коледен кавър. Така че сега сме насочили с лятно настроение към зимните усещания. Много така здраво и стабилно се трудим и след това продължаваме. И така до лятото. Много ви благодаря, че бяхте мои гости. Стискам ви палци. Продължавайте да творите и да радвате всички любители на музиката. А на вас ви пожелавам шеметна кариера в музикалния бизнес. Благодарим много. Ние продължаваме на музикална тематика, но с номинациите за награди Грами. Вижте ги.
Тази година Jay-Z води с 8 номинации, следван от Ламар с 7, а поп-певецът и композитор Бруно Марс има 6. Гамбино и режисьорът Доналд Гловър получават 5 номинации, заедно с певеца Калит и авторът на песни и продуцент No ID. Един от най-големите хитове на годината, ремикс-версията на Уиз Фонси и Деди Янки на Деспасито с участието на Джастин Бибър, става първата неанглийска песен, номинирана в 2 от най-важните категории – запис на годината и песен на годината. Албумите с най-много номинации са 444 на Jay-Z, Awaken My Love на Гамбино, Damn на Kendrick Lamar, Мелодрама на Lord и 24K Magic на Bruno Mars. Изгряващата R&B изпълнителка SZA е водеща сред жените с 5 категории, включително за новодушъл артист, където се състезава с Джулия Майкъл, Алесия Кара, Халит и рапърът Лил Узи Верт. Номинациите за песен на годината включват 444 на Jay-Z, Деспасито на Уиз Фонси и Деди Янки, Ишъс на Джулия Майклс, дуетът на Калит и Алесия Кара, както и That's What I Like на Bruno Mars. За най-добър поп-вокален албум в надпреварата влиза The Divide на Ed Sheeran, Evolve на Imagine Dragons, Juan на Lady Gaga, Kaleidoscope AP на Coldplay, Just for Life на Lana Del Rey и Rainbow на Кеша. В запис на годината номинирани са Redbone на Childish Gambino, Деспасито на Уиз Фонси и Деди Янки, The Story of OJ на Jay-Z, Humble на Kendrick Lamar и 24K Magic на Bruno Mars. 60-тото юбилейно издание на наградите Грами ще се проведе в Madison Square Garden в Нью-Йорк на 28 януари.